Малките помещения могат да ти изправят пред големи предизвикателства. Искаш в спалнята да има място за всичко, без да се чудиш как да се справиш с нестандартните ъгли. Да, точно за това мечтаеха и Ангелови. Ние им показахме, че вече е измислено. Гостите не влизат в спалнята. Точно за това често използваме за допълнително помещение за съхранение. А гардеробът е голямото скривалище за дрехи, аксесуари и бижута. Друго си е да е подредено, без да губиш излишно време в търсене на нещо важно. Ако погледнеш дома от друг ъгъл, ще видиш, че скрина може да е нощно шкафче. И така да спестиш пространство. А всички завивки и дрехи за следващия сезон могат да се скрият в гардероба под леглото. Дори можеш да вмъкнеш рафчета в ъгъла и да създадеш малка библиотека. Колкото по-малко пространство имаш, толкова повече решения имаме ние. Твоят дом. Помислен от теб, измислен от Икеа.